Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където ще готвим с една ръка. Играта, в която монстъра винаги успява да ме изнерви. Днес имаме последен мап от безплатните, така че ако искате още на нея, щупете лайк бутона и ако минем 5000 лайка, ще купя и другите карти. Като имаме готвене на Луната, в космоса и какви ли не други щуроти. Вече сме 9 май и промоцията на книгата ми Светлината за цянката приключва след 6 дни, така че ако някой желая да се възползва, може да го направи сега. Линк към нещо открите долу в описанието. Абсолютно всяка една книга, която се поръчва там, ще дойде с автограф. Също ако не желаете да я поръчате онлайн, може да я намерите в по-големите книжарници. И преди да започнем, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet. За това, че ми предоставят моят промокод в техния сайт, използвайки него при първоначален депозит получавате бонус от 100%, като максимума е 200 лева или евро. При втори депозит получавате бонус до 50% и при трети отново до 100. Може да го получите само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали досега. Линк към техния сайт ще откриете долу в описанието, а сега да започваме. Ще правим пилешко днес. Доктор Монстър, на вашите услуги. Моля! Какво имаме тук? Времето тече. 400 секунди. Добре, поръчвам храна. Имаме нъгети, още нъгети, пирешки бургер. Пирешки бургер меню. А че сготвя всички нъгети сега, между другото. Добре. Само че това ни е пати. А това какво е? Ето ти ги патитата. Това е нъгет. Те се различи така. Добре. Направо слагам да се пържи. Падна тук. Това сега е едно закещено. Между другото. Слагам. Не мога да го слагам хлебчета в, предполагам, това е фурна. Оп. Да сега в речурника съм сложил хапките, моля те, извади ги като станат готови, защото аз отивам да разтоварвам камиона. Добре. А кога ще станат готови? Ще ти бибитне. Това е готово. Това е готово. Бибитна, готово е. Всичко съм извадил. Тия са почти готови. Готово. Носа кашони. Той иска чикън бъргър. Така, чикън бъргър. Как се прави? Да иска. С пати. Добре. Тук имаме табли. Това изгоря! Въяме това! Не е ли изгасено, бе? Монстъра! Монстъра, пожарогасител! Оф, пак ли сте о пожарогасител? Писа ли да го ползвам си като там? На, цак, цак. Пускай! Давай! С вкусна пяна. Да. Аз съм стоварвам още камиона, не ми викай давай. Леле, обърнах всичко чай. Това може би най-вредният ресторант, който сме правили до сега. Най-вредният фастфуд, това го махам направо. Ето така и това е. И два оксидин кашон. Бургер е това. О, добре, хареса му. Слагам да се мие. Тук имаме чикън бъргър меню. Трябват ми още патита. Ето тук има два кашона с патита цели. Аз знаеш какво ти направо всичките ще ги пекна. Е така, едно. Защото всичките бургери са с такива. Две. Имаме само две патита оставащи. Открадна едно пати, остана в камиона и го открадна ти разбира. Мизерник. Добре, това се прави. Пускам хапки. Това що не се измил, бе. Пускай. Режа това. Има само две, чакай. Той всъщност кой искаше? Пак пилешки бургер. Арабе, това не е ли готово? Това се какво стана тука? Ти са тия табли. Кои табли? Некви табли ми фърчат. Еми, не знам. Оп, добре, още един пилешки бургер изнасям. Така, готово. Мий се. Взимам това отдолу. Той пич какво иска? Меню. О, нямам време за тебе, нямам време. Той си тръгна недоволен. Два нъгета! Не, сега ги пускам всичките. Чакай, то това е нъгет. Така, просто два нъгета. Ач! Пуснах нъгетите. Добре, ти не прави нъгети, аз ще занимавам с нъгетите и ако искаш и другите меса да ги пека, да ги... Добре, ти печи постоянно. Чикън бъргър меню. Е, това искам да го направим. Ето ти ги, тук съм ти ги сложил. Меню. Си ги имаш. Ето бургерът е готов, взимай го патито. Добре, готово, взех табла. Пускам още патите да се пекат. Мале, най-добрите готвачи сме. Така. Режем Монстърс, това. Притюрника и Васко сгубявяча. Да, аз малко на земята ги правя, на не обръщай внимание. Картовки ми трябва да бача. Аз да не би от друга да ги. Добре, сега ще ти пусна и картовки. Само да взема това хлебче, не хлебче. Аре, не! Пиче, да гледай как ти правя бургера, моля ти се. Чакам пържени картофи. Два пъти пържени картофи ми трябват. Леле, мишка напада! Чакай! Да вдигна таблата. Да, две картофки да ти спържа. Да, два пъти пържени картофки с 4 нъгета. Нъгетите са готови вече, слагай ги там, пускам картофи. Добре, дай ги нъгетите. Абе на земята, мишката ще ги!
Оле, не гледай какво направих. Какво викаш, дай ги нагите, те са ти дадени. Така, да, да, 4 нагите. Готово, картофки, моля! На, лили! Най-бедствените картофки. Готово, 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 давай. Казвам ти следващата поръчка, стой малко. Така, готово. Всички Абе. Са доволни, до сега няма недоволен клиент. Супер си. Ми ги там, ти миеш и изгубяваш, аз готвя. Пилешки бургер, само пати. Е, имаш. Всички са ти готови. Така ли? Добре, филийки ми трябват. Хляб да режа. В смисъл, няма изпечен хляб. Ти си режи хляба, не мога всичко. Добре, де, дай ми филийки. Къде са филии? Аха, добре. Знам, ти си поръчал. Кое е филията по дяволите? Е, личи си. Значи, че нямаме хляб. Поръчай! Поръчвам. Ох. Тук правим бургерджиница без хлебчета. То мога плъха да го изява. Брат, аз от плъхвайте не мога да сложа ръкашона на земята, мани сте сега. Тия бъгнаха обаче. Бъгнахме играта. А, добре, поправиха се. Изго тоя плъх обръща кашона, бе! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Между другото, хвърляй кашоните отвънка в контейнера, защото ни дава такова. Е така. Добре. Като изпразниш кашоните ги хвърляй. Ето ти хляб. Дай. Ей така. Слагам детектива. Аз не знам кога е свършил кашона. Аз не знам. Добре, имаме пирешки бургер. Само пати ми трябва. Аз ще пуца едни картофки, представя. Добре. Ай, готово, готово. Ой, та стабла, върни се. Цак, мале. Нещо е готово? Да, картофките са готови. А, тук имам патита. Оставям ги на земята, защото ми е по-лесно. Оставям ти тук картофки да си имаш, ако ти трябва. Не, не, какво направим? Метна го. Оп, цак. Ги остай. Ти направо в хладилника ги такова е бланширан и ще ги продаваме. Абе, тук ще се... Леле, на това му обърках поръчката, не знам какво направих. Ужас. Ма те тука се стакнаха. Чикън бъргър меню, добре. Картофки, бургер пати ли? Ми трябва. Пати. Е, там имаш патита. Добре. Ей, колко е по-лесно. Това представи си, това е за 4 човека. Мале, ма ти хапки имаш, всичко имаш. Аз по-да правя. Пускам още хапки. Да, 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 пускай. Оп. Така, картофки. Че пусна хапки, ще я кажа. Хапки, пускам картофки. Пържени ли са картофките? Пържени са, не ги ли виждаш, че са жълти? Добре. Наяде се пича. Той иска два нъгета просто. Имаме. Те мишките оба изпуснах нъгета. Така. Оле, чакай, един я изпадна. Добре. Къде е другата кошница? Наяде се пича. Тук какво имаме? Пирешки бургер. Тук. Това е измито, добре. Какво е? Хлебчета. Нати още нъгети. Не ми трябва нъгети. Никой не ги купува. Никой не ги купува. Патита, свършиха патитата. Има, как ще се свърши? Тук е този кашон отгоре на масата е с патита. Добре. Ай, не, чакай, не, това не са патитата. Патитата, добре, пускам патитата. Ма ние сме имали хляб, бе, чакай, аз съм объркал хляба, кое. Да, те са доста еднаквички. Добре. Заповядай, момче. Аз предлагам остане да отворим бургерджиница. Чат, какво мислите? Супер. Ще сме мистер Бис номер 2. Така, ние колко много време имаме. Трябва да фърляме бокуци. Монстре, давай. Празни кашоните. Но кашон пазен ли е? Празни всички кашони, фърляй. Това ще ни даде бонус XP. Това е хляб, добре. Фърлям кашона. Ей, това е празно. Фърлям кашона. Цак, цак. Добре. Тук нещо ти се изпече, да знаеш. Готови са ти бургерите. Стой. Уц. На ти леп. А хляба, трябва ли да го пръка? А ти трябва да го печеш тук, добре. Слагам го да се пече малко. Да, трябва да го затвориш обаче. А, добре. Нъгети. Ей, сега някакъв направи голяма поръчка за нъгети. Ма не ги тия двата нъгета тук от тази кошница, че ми трябва кошницата. Е, махни си ги, чакай, аз доставям. Взимай нъгети. Дай тоя. Дай тоя. Дай на миските, ящите. Дайте да ядат. И те са душички. Не, пускам картофки. Добре, заповядай. Готово, наядане пича. Доста добре върви мистия за сега. Трябва да изкараме още $150. 4 нъгета меню. Има нъгети, колкото искаш. Да, картофки нямаме. Пускам картофки. Имаш картофки на земята, са по някаква причина си ги хвърлил, да. Добре, хвърли тука в това.
Ей така. Хвърли ги тука. Те са само една порция. Така. Аре, де. Ето ти още картофи. Добре, заповядай. Той е наяден и той. Тия мишки. Какво ще ги правим? Не може да ги хвърлим в кофата. Вадете картофи да си имаш тука. Чакай, чакай. Бурят ли се за букук мишките? Си букук, не знам какво се бурят мишките. А, мога да ги хвърля, бе. Я ги хвърля в контейнера. А, маха. Мишки гадни. Рокери от Марс. Така. Разня си нещата. Добре, добре. Чай хвърля мишките. Че няма какво да правя в мен. Изпразни ги тука. А, ще ни затворят от хейто. Добре, че не минават още. Опа! Намерих изготвено пати, дете паднал от нищото. Една хапка също. Добре, картофки. Картофки, знаеш колко съм ти направил там? Нъгети нямам. Имаш нъгети, как ще нямаш нъгети? Нъгетите само къде са на тях имаш. Паднали са някъде, намери ги. Няма, печи. О, сериозно ли? Добре, пускам ти нъгети. Ама аз много поръчки направих за тях. Нали никой не ги купуваше, какво стана? Еми сега изведнъж искат, дей, 8 нъгета. 8 нъгети, бързо. Пускам. Той нали 8? Да, пускай ги бързо, защото... Помагай и слагай в касетката. Изхвърча това. Давай. Що изчезна? Поръчай още. Поръчвам. Давай. Абе брат, мога да бъгнем в това, не мога. Добре, пусти го. Мостере. Пусти го. Ето, прави се. Какво става, защо ръката ми влиза в тялото? Добре, моля, пусти го, аз ще го правя. Пусти го ти, че не бъгва ми играта. Ето, готово. Постави го, боже! Защо ми бъгва в тялото? Не знам. Какво правиш, бе? Аз го сладолет. Давай, поръчвай нагети! Поръчил съм, нали? Тава тирата дойде, ети го. Бе... Тя бяха достатъчно нагети, имам 8 там, поръчката ще е изпълнена. 4. Заповядай. Фаре, беше, какво си е поръчал, бе? А ти нагети, върнах ти ги. Той иска само 4. Репорт. Ай, той един е паднал! Затова Василе, не съм го целил. Еми... Абсолютен репорт. Какво да направя? Не ги изпускай. Таблата е хилава. Ето, заповядай. Е, объркал съм само две поръчки май за сега. Добре. Тука какво има? Кой е това? Патита. Всичко съм ти изготвил, което ти трябва. Добре. Хвърляме бухука. Видя ли го някакъв как избягал тука, бе? А това беше ти. Чакай. 6 нъгета ми трябват. Е, сега ги пускам. Защото нямаме. Аз цели две касетки ще пуса по нъгетите, бе, брат. Какво да се прави? Така. Това е празно, хвърлям. Колко сме готови хвърлили? Са. Добре. Ама дай ми ги на земята, защото... Мале, как ги хвърли? Къде ми изчезе един кашон с нъгети? Беше празен, кълна се. Не. Аз изхвърлих кашон, но беше празен. Ще те репорт на цял кашон. Беше празен! Да, да имаме втори кашон с нъгети. Ето тук има един обърнат. Да, тук са добре. Ето аз ти казах. 4. Новата ми рецепта е обратно изпечени нъгети. Как така обратно изпечени? Добре, още 2. Свършиха нагетите. Изкупиха ги. Има в касетката. Мале, ненормалници. Аз по-нъгет джия ли ще ставам? Още, да, още искат. Тази касетка бъгнала, тя се обръща сама. Още нагети! А монстър е, тя дрепери. Касетка в мене. Виж как се обръща. Ами ти бъгваш по някаква причина, всичко не знам как става. Тялото трябва да ги спечеш ти бързо. Пусти! Брат. Пускам го, то бъгва, виж как бъгва касетката. Ами аз като я хвана не бъгва. Не знам аз като и да хвана, освен за което е касетка. А, прави се, ета работи, ета. Махай мишките, че ме дразни. Не мога, отивам да пъка бургери, махни се от пътя ми. А едното нъгет, че не се изпече поради някаква причина. Това е дефектно. Е, само едно не се изпече. Абе, разкарай се, бе, мишка проклета. Плъхник. Бургера свърши ми. Поръчвам бургер. Така, 2 нагета. Опа, то бургер и скоро никой не е поръчвал. Още 2. Ние ще си минем мисията без проблем. Да, има един бургер, има. Има бургер вечер. Пилишки. Отиди да вземеш
от камиона, моля те. Докато пека навитите. Е, чакай, той има тук един. Така, само гнусен. Ми трябва. Диани, какво прави, бе? Ай, той ни краде! Краде! Крадат нагетите! Не барай, бе! Как ще краде нагетите, бе? Ми е така. Видя го как ни открадна. Заповядай бургера. Готово. Мале! Идем да пърна кашона. Ами... Оле, то много има още да правим пари, бе! Трябва още 13 букуци да изхвърлим. Нати нагети. Добре, и картофки тук взимам. Оп, картофки. Чакай, отивам да разтварям камиона. А, мра, майко мила! Майко мила! Поръчах целия... картофки, не съм поръчал само нагети. Добре, а целият шкаф е пълен с мишки обаче. Нека да имам, и те са живи същества да се кефат. Да, да, ще ги запаля тука, мизерници. Следващия... Май не трябваше да поръчам толкова хляб. Ми то никой скоро не е, значи първоначално почека само с... бургери и сапа само с нъгети. А, монстъра, нямаме нъгети. Имаме, изпекал съм. Пържил. Всеки път казвам, пекал, не знам защо. Как ще не... Абе, те наистина са свършили, поръчвам. Еми аз ти казвам, те поръчаха като ненормални. Бъгвам! Заклещих се, GG. Няма. Ама не мога да поръчам, не мога да отворя това. Чакай, аз ще поръчам. Ето. Бъгва ми, поръчам два ноги. Нещо би бъгва играта тотално, човек. Таба, деца е оставил на земята, земи я мани от тука, бе, изчезва от тука, бе. Няма връщай. Не мога да я взема. Не, таблата. Бе, бургери си имаш, пускам картоф. А, празно ли е? Не е празно. Ай, доставчика дойде. Нъгети! Давай. Добре, махни се с нъгите. Абе, какво правиш, бе? Мръдни се ти. Ай, ще има още клиенти. Ето бе, цак. Искат 8 нъгета общо. Ще изчакаш да ги натоварам. Ма печи ги, няма време, един ще си тръгне. Няма да си тръгне, има време. А те за много бързо стават. И той се трепери, милия. Отиди да разтовариш камиона, има още такова, докато такова. Ох, тия мишки. Ай, пич, тръгвай си. Готови са ти наги. Добре, оставам ги отвън. Отивам да хвърлям пухове малко, че ме ти отвърлям. Мръдни! Ти ще бръдеш, хвърлям пухове. Хвърляй. Гризачи вредни. Така, едно, две, три, четири. Кофата, бе. Едното падна, пак щях да объркам поръчката. Гледай как. Ще те репортна. Не, не, споко, видях го. Готово, амейзинг! Не, сложи втория кашон с ноги ти. Вътре. Не, отвън го оставих, че много блъсканица стана вътре. Добре. Мишките крадат картофки! Да. Ева се тука! Как ги кони? Не мога да я хвана! О, хванах брат му, сега ще го убия. Ева в кофата тука. Карай го във фурната, чакай! Карай мишките във фурната! Затварям! Не, във фризера! Не влизат! Чакай, ще ги спържа мишка! Пържа мишка! Давай! Поискаш ли това два нъгета? А те не могат да излязат отвътре, аз по-то походя тук да ги слагам и без това. И той един я си заживя вътре във фурната. Не знам как. Така. Още 80 кинта трябва да изкараме. Ще има картофки всеки да. Момент. А печено ли е? Значи един нъгет. Не знам. Дето си е самотен. Брат, не знам това хлебче дали е печено или не е печено. Казвай ми какво искат тия. Чай видя как са непечените. Добре, печено е. А ми в момента нищо. Мога да гледаш и ти. Мисъл аз. Пускам нъгети. Добре. Да има. Защото ще искат със сигурност си някога. Пати. Оба. Какво искаш? Картофки още. Много сефтини и то затова толкова бавно става. Иначе до сега сме готови. Картофки има, направо съм. Чакай, прочетох тук грешно и се оплаших, че той не е доволен. Пак бургерско меню трябва изпеках, да... Изпичам всички нъгети, няма повече нъгети. Добре, чай, сложиме... Купих ли плъховете? Да я да ги хвърлям в коп. Аре бе, Джери! Ама добре, затвори сам. Нати нъгетите. И картофките нъгетите са готови, отивам плъховете да ги хвърлям. Добре. Аз съм готов и с това бургер. Топ хигиена.
Няма по-добър. По-добра бургер джинс от нашата. Няма по-хуя, ние всички ги хвърлихме. Аха, няма, гледай тук какво става по чкафа. Айде! Що за първи ги виждам? Аз ти казах, тука ври екипи. Може ли тоя нъгет да го използваш за нещо? Кой бе? Това нъгет има, дет нищо не ги правиш. Това нъгет седи сигурно от няколко часа да си го пипна. Ай, това не го гледай, това е малко изпечено. Не, слагам ти тук на земята, не можеш да ги изимаш по-лесно. Картофките нъгети. Добре. Така. Още съвсем малко кинти ни остават и сме готови. Аз има ли смисъл да правя нещо? Два нъгета иска, пича. Два нъгета му дай. Дай му ня двата нъгета, дето ги чаколек бих толкова време. Добре, ето. Знай старите нъгети. На няколко часа. Студени. Са... Камък, готово. Така, а дай да изхвърлим бокуците. Мистер Бис, какво иска? Нъгети, 4 нъгета и картофки май иска. Ако е 4 меню, да. 4 писи меню, нъгет меню. Да, да, 4 нъгета и картофки. Един чикенбургер иска това. Чай ще направя чикенбургера. Чикенбургера, кой има вътре? Къде е ножа? Чикенбургер има само пати. А, бати, тука в... бургер. Монстре! Какво? Къде тряскат тези, бе? Тука ги чувам как тряскат някакви мишки. Бургер на нещо не знам. А, бургер? Ти ли правиш бургера? Предполагам. Добре, дай ми 4 нъгета. Нъгетите са на земята, съм ти ги сложил. На ти бургера. Как се реже? Трябва да го срежа. Его ножа там. Его ножа там, се едно виждам къде е посочва. До мен! Там. Оп. Ама защо? Защо не го накълцаш в таблата, за да не го режеш, да не го пренасяш три пъти? Не мога да разбера. Ти винаги си правиш работата по-трудна. Аре, бургера му дай! Гледах ти клипа веднъж, не ми говори, че си прави по-трудно работа. Ааа, това не е изпечено, монстъре, това не е изпечено! А, забравяй да го изпека хляба. Стой, нов, хвърли го тос, хвърли го направо, защото... Не го печи, ропо едва, бе! Абе, двете наведнъж, бе. Добре, затварям. А, едното е готово, долното. И горното. Ето. Не го печи, не го печи. И това е готово. Идем още едно, давай, сгуби го. Майка. На, яш му въобще. Не, внимай на кой даваш. Доволен, доволен ли? Е? Не видях. Сигурно. Да, доволен е. Къска мърсърът. Да. Махай себе плъх с поповете. Всеки момент сме готови. Още 4 нъгета тука. Мале, направо ще ги сънувам. Така. Заповядай. О, мале, аз не знаеш колко много ачивам ти взех. 24 последни долара трябва да изкараме. Мале, колко много време имаме... 4 бургерче. Така. Пат имаме ли? Имаме, на. Добре, а нъгети нямаме обаче. На ти едно пати, бъдето пърдам тук. Къде бе? Е, имаме нъгети, ето тук ти два нъгета. А. Картофки са готови още едни. Добре, пусти да се правят още нъгети, че идват още клиенти. Може я поръчам докато готва пати. Няма ли? Свършиха, аз всички ги пека веднага като как бе, готов, тука гледай колко много патите има. Той има... Не патите, нъгети. Ааа, поръчвам, готово. Патито ти е там. Мерси. Много картофки и никой не ги яде, а тази са най-хуите. Е, кога да направя? Последни две поръчки. Ой, или може би даже последна. 4 нъгет меню. Давай, 4 нъгета и картофки. Да. Е, картофки са готови. Аз знам, че са готови. Дай да изпразним тука, да изсвалим някой кашон за мисията. Аз свърлях до са кашони, ги празнах. Така, колко? 4 нъгета. 8 кашона трябва да изсвърлим. Давай, празни всички кашони. Искам да изпълним мисията на 100%. Празним всички кашони и хвърляме. Само да ми станат нъгетите да ги извада. Готово. Добре, само да не свърши мисията с тия нъгети. Сега ще видим. Така. Така. И готово. Опа. Колко кашона си хвърлил? Ми сега хвърли последния или бъгна и си стреля. Добре, бъгна и си стреля, стой.
има още. Ама ти ако не беше бъгнал уния кашони, щяха да са точно, само да ти кажа. Ти фърляй бе просто кашоните. Фърлям, фърлям. Ей, тук има отзад един кашон, който не мога взема. Знаеш какво, фърлям всичко живо. Топа не може. А, може. Хвърляй дори пълните кашони. Хвърляй всичко живо. А то е препълнено, моля. Направи ли си мисията? Още един, поръчи нещо! Поръчи цял кашон и го фърли! Чакай, не е нужно, мисля, че имаме един кашон. Няма, бързо поръчай! Поръчай да дам поръчката на този, за да не изтече. Поръчал съм, идва тира. Добре. И така сме изпълнили абсолютно всички мисии. Апни си ни картофи. Ням, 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 ням. А, вас е честито, бъгнаха ми картофите в ръката, не мога ги извада. Стой са. Как ми бъгнаха в ръката? Ай, внимай да не го подпиш. Давай. Не влиза. Трябва да изпиша, че е влязло, е добре, готово. Мисията е изпълнена. Ти си. И... ще ни дадеш 11 долара, не. 8 долара, това прецака нещата. Още нещо трябва да направим. Бургер с картофки. Бургер има, да, картофки, да, има. Да, да, да. Бургер с картофки. Пусни и хлеба да се пеке. Да се пеке, хлеба да се пеке. Има картофки. Селендурски. Един я си тръгна, може би здрав да е. Уй, пук. Аре бе. Така. Дай патито. И сме готови. Ей, сега е готово. Искам ти... какво направи? Абе, не ги фърли. Бой страна. Стига, ще да отпак мишки, тъмън ги изчистихме. На. Оле боже, аз как тира го сложиш, ама добре, айде, аз ще го сложа. Уи, о, фризби. И... чай да го замеря. Стой, оп. Раз, два, три, джи-джи. Готови сме. Абсолютно всичко днес изпълнихме, перфектно. Изи. Open now, я, какво ще ми дадеш кутията? И аз имам кутийка. Отварям. О, професионално сако. На мене ми даде маска. Е, ти си готин така и не дявай. Я? Че си сложи пиратската шапка, изглеждам точно като пират. Чакай, още нещо мога да отворя. Синя тениска. Не мога да повярвам, че направихме този мап без почти нито една грешка и изпълнихме за първи път всички задачи. Ставаме все по-добри готвачи. Ако искате още на играта, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!